вино. Значи тая питка кога се меси? Когато умре, такова и това се меси. Веднага, първото нещо като почине е това. Питката и се слага и се топи, нали, като ги раздадеш, се топи там в виното. А като дойде ковчега, тя първо се слага на капака. На капака и се чупи, ама слагаш и паничката с вино, червено. И чупиш от паничката, това от питката и си топиш в паничката с вино червено. Това на всеки един, който е в къщата. Който е в къщата, който ти е дошъл на, нали, да види умрели, да види умрелия, че е дошъл, че е умрел, да каже аз. А кой меси тая питка? Момиче трябва да го меси. Аз на Крушовене, при майка, при татко, при баба ми е едно момиченце на зайците. А ако няма момиче, баба трябва да е. Бабата или не жена, където е умрел мъжа, да няма отношение с мъжа си. Ама тази питка как се казва? Има ли се някакви им? Пътнина някъде е наричан по път? Не мога да ти кажа. Но се прави. Не мога да ти кажа. И аз бех така млада, ма знаеш, че... Я кажи първо как се казваш. Мара Петкова Лъпрова. И кога си родена? На 3 октомври 1942 година. Добре, айде сега да ни кажеш за тая вода, дето като умре човек. Аз знам, че тук на цялата махла съм носила вода. Като умре човека носиш на 3 къщи вода. И сега носихме при Ване. На 3 къщи вода. Радка, при Людмила. А това кой я носи? Малко момиче? Ги носи на Веска малката. Да. Не малката, но средната. Ако няма стара баба, която няма мъж. Или която няма мъж. Да, такова се носи. А кога се връщат от гробища, момиченцето изкарваш кофа с вода на портата и един пешкир, една чашка. И като идваш си ми, тя ти сипва водичка, ти си миеш, изтриваш и тогава влизаш. А това за да се изчистиш ли? Да се изчисти. Аз от какъв ика знам, че тя, нали, беше поп. И тя от него. Да се изчисти човека, да влезе чист. Да се изчисти, да му остане душата там. Така съм чула от нея. Ама чакай, докато тръгне погребението, момиченцето остава в къщата ли? Да, си остане в къща момичето. Така. И като се върнат, момичето ще изнесе, някой възрастен ще изнесе кофата с вода тук. Разбрах. И един пешкир и канчето. И като, например, ти се връщаш от гробища, тя ще ти сипе водичка да си измиеш ръцете. А през това време, докато тя е тук, носи ли вода за мъртвия? 3 кофи вода, след като тръгне погребението. Три къщи. Тя се прибира вътре в къщата. Къщата тук. И после от она чешма носим вода. От она, не от теб чешма. Ние и при Ваня от тази сме носили. И такова. И аз и на пламет съм си носила. Оттам. Добре. Значи от чешмата. А като идеш на 40, кога идеш и носиш вече водата, която трябва да се носи, как голямата вода. Голямата, как и викат. До 40 дена това момиче продължава да носи. Тя си носи. Ама когато идеш да таковаш и купуваш първо на момиченцето едно герданче и рокличка. И кърп. А това момиченце също трябва да е младо? Да може да носи, момиче да носи. Което няма Ама трябва една картуна да имаш и в картуната свещ да гори и едно венче го правят. И пускаш картуната, слагаш венчето на картуната, свещичката да гори и ги пускаш по Дунава да върви. За да иде къде? При умрелия? Да се иде при него, че водата му е дадена вече, му е носена. Голямата вода е носена. Вода му е носена и той си има вода. Аз и сега пия. До 40 дни това момиче носи водата. Сутрин рано. Сутрин рано по 3 кофи. Например, при тебе, при мене, на 3 къщи. На 3 къщи носи. Последната кофа си ги носи в къщата на хората. Например, у нас. А като носим тая вода,
поливахме, сега си спомням, че поливах цветята и растения. Ние при Людмил така сме правили, че нямаше кофе. Да, иначе кофе. Отпреде имаше, не знам, домат беше саден и той вика, Бълмаро, немам. Да. Викам, дай тук на те домати, много вода. Така, да. Много, не много, викам, тук ще ги слагам. Или в кофе. А защо в кофата? После тази вода, какво се е правило? Той си ги употребява. Употребява Тя си ги употребява. И на 40 вече свещичката. Свещичката е по Дунава вече. На 40. На 40 е като... Да, когато трябва да се дари момичето. Момичето като... А момичето го дариш на Дунава. Да. На Дунава го дариш момиченцето. С герданчето, с рокличката. Ние сме вземали и танчето, и попличе. Да. Каквото има сега. Но пликче сме вземали, като такова. Имаше рокличка, гердан с маниста беше. С маниста, без маниста. Не маланче. Не ланче, гердан герданче с манистата трябва. Но бело. Да, и след това правехме венче и го носехме на чешмата. На чешмата се слага едно мънинко и на... Там в картуната го туриш, колкото да може да влезе картуната. Да. Даже аз мислех да искам на Бойко семе. От картуни, за да имаш... Да му сложа. Да такова, че аз един ден съм казал на Танчо. Да ми пуснеш водата по Дунава. Малко сега не свързана е тази вода. Значи си вярваш, че ще стигне при тебе, като ти я пусне по Дунава. Да, ще стигне водата да пие. Аз и сега свещичката. Кафенце нещо си прекаждам сутрин. Танчото тръгва на работа. Аз си правя кафето, закъсвам и си давам Пламене да ти се намери кафенцето и да млеко ли е, да кашкавал ли е, каквото бъде, да ти се намери Спасия, вика и баща ти или Пламене, вика и баща ти да еде, да пиете кафенци. Винаги те си ми на прозореца две свещички. Добре, а знаеш аз какво още се сещам? Сещам се, че баба си раздаде дрехите на живо. Даваш си. Не винаги. И моята майка е дала на Юлия дрехите. Преди да умре, си е раздала дрехите. И ламба й даде, запалена. Да. И ламба й даде запалена. Ламба? Какво значи лампа запалена? Нощна лампа. Нощна лампа запалена. С газ, такива. Газен, да. Газена лампа. А защо се дава тази лампа? Да изсвети. Да не са в тъмница. Защото когато умре не е сигурно дали ще умре в свет. Дрехите, сега има един, ако е мъж ще го къпе. Ако е жена, сега не ги къпа. Кажи първо за тези дрехи, дето предварително, защо ги дава предварително? За да е сигурна. Да е сигурна, че ще й се дадат дрехите. Ако е такова. То, например, аз ще те къпа или ти ще ме къпеш, мен, че аз съм по-стара да чука. И ти ще ме къпиш, те ще ти купат дрехи. Или както даде Танчето пари и ти си купуваш. Но некога са давали дрехи. Некога са давали дрехите. То и сега ги дават, който има така средства. Аз си спомням друго нещо. Когато бях малка и когато се погребваше човек, на 40 дена опъваха един бял чершав или пътека беше. И правиха едни питки с кръст. Да, баба Петра. Те по-старите го правиха. Баба Петра на Вълеви. Тя ми е правила и на Крушовенете. На Войчо, на майка, на брат. Той умре млад. Те са за раздаване бяха. Питките с кръст. За раздаване с кръст. А една голема с два кръста. Един е в едната страна ми прави и едната аз съм ги водила чак на Крушовенете. Ама защо се прави това? Това не мога, не съм това за раздаване. Но знам, че опъваха бяло платно и слагат. На това бяло платно какво се слага? И къде се опъва това бяло? Ми се слага жито варено. Нали, вариш жито да раздаваш. В чаши, в панички. Тогава в панички го слагаше. Защото го раздаваш, Го раздаваш с паничката, с лъжичката, с... Опа, се ти удрям, това ще извиняваш. В паничката с лъжичката си раздаваш. И сега може да си раздаваш. Но това беше раздаването за 40, каквото си приготвил. Каквото си приготвила, ама колишета ние сме, при майка сме клали, на жена се коли, кога умира се коли овца, а на мъж се коли овен. Ние на свекърва сме клали овца, на свекърми, той умре при мене тук, сме клали овен. Сме му клали. На 40. На 40. И
когато... И знам, че се викаха 40 човека. 40 свещи. Да, и 40 И 40 свещи са пали. И викате 40 човека. 40 човека. Но те се събираха с деците. Да, роднини, да. Такова, те се събират и повече се събират. Когато, нали, като се върнат от гробища и се коли овцата, когато умира, и готвиш, и на 40 колиш, когато такова се слага готвача той и се слагаше една маса. От тук ние сме сложили отпред масата и като се върнеш от гроба и се измиеш, седваш на това и попа ще ти чете яденето и това ядене в паничката в чинген, зависи какво си готвила, го връщаш обратно в казана. Го връщаш в казана, нали, да се меши всичкото, че е кадено, че ще му се намери, че е прекадено от това. Сещаш ли се, чакай, че аз сега се сещам. Ще се сетя малко по-късно, че още нещо се сетих, че правите. И тия дрехи? Тия дрехи сутринта, чуй, тия дрехи къде ще ги дадеш, например, на мен ще ми дадат, ще се сложи на телта. Се слага така на телта и преди да изгрее слънцето. И кога дое попа, ги слага така на едно одяло и ги облича, едно, че е умрял човек и ги с чуропогасника. И той ги чете там, ги такова, и тогава човека, който, например, ги взимате и ми ги давате не на мен, но това, който ме е капал. Давате и той се облича. Сега никой не се облича. На времето се той се е обличал. При Пламен не са се обличали, при баба на Крушовене са се обличали, че деда ми е пел в хора, е бил църковен. Че аз се питах бабо, дедо, що се съкръсти, когато седне да еде и като стане, се съкръсти. Защото е бил набожен. Той е бил набожен. И когато, не знам коя власт е била, не мога да кажа, нали, не искаха църквите сега тогава. По комунизма. Църквата са имали злато. И поп Марин. Знам поп Марин. Поп Марин, той живееше край нас. Живееше там и го махнаха от църквата, живееше край нас. Някаква турбичка имало злато. И дедо го е закопал това злато у нас в курника. Никой не е знал, нито баба, нито старата, той ми е прадедото. Нито старата прабаба ми е знаела, нито майка, никой не е знаел. Той така го е закопал, че отгоре послял пак славица. И къде отиде това злато? Пак в църквата. После? После като вече е такова, пак в църквата при поп Марина, ма не са нича. Там от Плевен беха дошле. Аз си спомням това. Някакви смутни времена по време на войните, сигурно. Тя казва Власма. Не знам кога е вадил това злато. Ти си била малка. Аз съм била такова, че... Ама когато дойдоха у нас поп Марин, той си идваше редовно у нас. Имаше още двама непознати. Това го знам. За да са трима, да не стане нещо. Нали, и дедо и даде турбичката. И аз викам на баба, кой има в она турбичка, ма? Стефчо, викам, лутни ма! Ти си най-голема, ще те бием. Не дай питай. Ама той е чул. Той е чул, като са говорили. Стефан. Той беше директор с мебелата. Той е чул, кога са говорили и той не ми каза. Била си малка и ще кажеш. Сам ми каза. Ама онова е злато, аз съм ги чул, когато дедо каза на поп Марин, че на попа, че они идват и ще го даде. Ама първо ще ядат. Баба беше готвила, с майка и Лелка беха там, минуваха и дедо и го даде. Турбичката. Тогава всичките вече те знаеха, ама ние деца, кой ще ни кажат.